се казвам Дромехет и съм кръстена на Тракийски цар. Сега гърлото малко ме дразни, ще пия от този чай 6 билки. Той е направен с лайка, мента, мащърка, бял връбнец, шипка и невен. Знаете ли тези билки, които ви казах, те са герои в приказката на баба Мравка или лечебните билки. И те излекуваха сестричката Здравка. А сега хайде да си приготвим чая. Слагам само една супена лъжица в каничката и доливам с гореща вода. Каничката е 500 мл. И чая може да го изчакам 10 минутки. И слагаме в 2 чашки за моя брат Терес и за мен и ще пием чая с мед с удоволствие. Чао и бъдете здрави! И се абонирайте за моя